Има едно живописно място в България, където ниските и полегати хълмове на Странджа планина, обрасли с вековни дъбови гори, плавно се спускат към морето, нарязало брега на десетки малки заливи и полуострови. Там е разположена община Царево със своето многообразие. Нейните градове и села предлагат възможност за луксозна почивка, селски туризъм, допир с дивата природа и историческите ценности на нашата древна култура. Град Царево е известен още от древността през 12 век под името Василико, заедно с пристанището си, което днес е най-южният черноморски порт в България. Тук морският бриз издува платната на множество яхти, а рибарските корабчета прибират пълните си мрежи. Родните дадености на този край очароват със своята красота и богато разнообразие. Редките животински и растителни видове изненадват туристите и със своята притегателност ги връщат отново по тези райски места. Огледалната повърхност на река Велека улавя слънчевите отблясъци и полета на птиците. На Царево може да откриете множество просторни плажни ивици към големите курорти, но също така малки, закътани, екзотични плажове и осамотени диви заливи. Летните ваканции остават незабравими за тези, които искат да се слеят с природата, но и за желаещите да се потопят в лукс и спокойствие. Черноморските вълни и вятър привличат любители на екстремни усещания и водни спортове, а рибарите хвърлят въдиците си със страст и надежда. Селата на Странджанския Балкан са съхранили българския дух. Тук може да се насладите на архаични фолклорни обичаи и традиции, оцелели от езическата древност и запазени с любов от хората навсякъде из планината. Богатата морска история е съхранена в музеи и експозиции, напомняйки на съвременното поколение за героичните и смели постъпки на предците им. Множеството запазени старинни църкви и параклиси са доказателство за духовността и вярата на населението от този регион.
природната, нравствената красота и гостоприемството на хората от този край правят община Царево любима и желана дестинация, защото в този райски кът усещаш как топти сърцето на България.